Когато стана президент, ще направя тревата по-зелена, жените ви по-красиви и за всички ще има кебабчета. Но мога ли да го направя? Всъщност, какви функции има президент? Знаете ли какви са функциите на президента? Да. Може ли да ми изброите някоя функция, която засяга вашия живот пряко? Моят живот пряко. И на баба ма засрамвате така. Знаете ли какви са функциите на президента? Никакви. Представителни. Добре, а може ли да кажете някоя от функциите му, която засяга живота ви пряко? Няма такава. Няма такава функция. Може би при някаква присъда да има какво беше, помилване. Знаете ли какви са функциите на президента? Ами, представителни главно, в смисъл. Добре, може ли да изборите някои от функциите, които засягат живота ви пряко? Пряко. Освен, че мисля, че може да налага вета върху законите, върху някои от законите. Не се сещам много. Знаете ли какви са функциите на президента? Гордо, да. Може ли да ми кажете някои от тях, която засяга живота ви пряко? Няма такава функция той. Добре, Той общо взето е една изкуствено поставена личност. Просто тя стои отгоре и това е. знаете ли какви са функциите на президента? Държавата. Той е лицето на държавната армия. Нещо друго да добавите? Какво така? Това май е основното. Да, това е основно. Добре, може ли да изборите някои от функциите, която засяга живота ви пряко? Да изнася речи по официални празници. Имате ли представа какви са функциите на президента? Хубава работа. Никакви. Добре, може ли да изборите някои от функциите, която засяга живота ви пряко? Няма така. Знаете ли какви са функциите на президента? Не. Да управлява една държава? Какво е според теб? Според мен функцията му е да представлява държавата. Знаете ли какви са функциите на президента? Той има ли такива? Вас питам. Мисля, че не е повече на премиера са функциите. Добре, а ако трябва да изборите някои от функциите, която ви засяга пряко, може ли да го направите? В момента не мисля, че мога да го направя. Знаеш ли какви са функциите на президента? Главно управляваш на страната. Страната? Да. Добре, а някои от функциите, която те засяга пряко? Отговорност. Гражданска отговорност. Имате ли представа какви са функциите на президента? Доколкото знам, отговаря за войската и не знам точно правомощията какви са на президента, честно казано. Можеш ли да ми кажеш функция или функции, които те засягат пряко? Що ме глава на народа, най-вероятно ме засягат пряко, но като цяло в България се говори повече за премиера и тая гледна точка. Мисля, че там са нещата, които не вълнуват кой ще е премиер. Въпросът ми беше дали може да ми кажеш някоя функция на президента, тъй като в неделя имаме президентски избори. Не мога да ви кажа. Имаш ли представа какви са функциите на президента? Да. Можеш ли да ми кажеш някои от тях, която те засяга пряко? Засягаме първо как се справя с управлението на самата държава. После не, трябва бързо. Каква е темата на разговора? Президентски избори в неделя. Не се интересуваме. Ние сме в академичната общност и не се интересуваме от президентските избори. Добре, ама той президента и вас ви управлява, не само нас. Президентът глупости управлява. Това са ми въпросите. Имате ли представа какви са функциите на президента? Имаме представа, да. Долу-горе, да. Може ли да изборите някои от тях, която ви засяга пряко? Не. Здравейте, приятели! Ето, че сме седнали тук с една моя приятелка, която ще ни разясни какви са функциите на президента, тъй като се оказва, че масово хората не знаят каква е неговата функция, за какво е той там и общо взето защо гласуваме за него. Здрасти, Лили! Ще се представиш и за зрителите? Да, здравейте! Аз съм Лилия Върбовска и уча политология в трети курс в Софийския университет. Чудесно! Разкажи ни сега, какви са функциите на президента? Да започнем от там. Колкото и да са неясни за повечето хора функциите на президента, те по конституция са цели 14 на брой. Вау! Само 14? Само да. Президентът е този, който насрочва избори за Народно събрание. Има инициатива за референдум.
Той е този, който обнародва законите и съответно има право на вето. Той е човек, който назначава дипломатическите мисии извън страната и съответно посреща чуждите тук. Той има право да отправя обращения както към народа, така и към Народното събрание, както и да информира Народното събрание по важни въпроси. Той е човек, който има право да помилва. Той е човек, който... Той е човекът, така ли? Той е човекът, да. Добре, сега, нека да ги разделим нещата малко, за да станат по-ясно на хората, за да стане по-ясно на хората, които ни гледат. Така, първо, каза, че той има право да насрочва избори и така нататък. Това засяга ли ни пряко като граждани? Или е по-скоро административна функция, която трябва да се прави от някой? Засяга ни естествено. Засяга ни особено в частта, в която той има право на инициатива за референдум. Добре, относно насрочването на самите избори, не мисля, че датата би касаела толкова много хората, така че може да се сметне и като административно правомощие по-скоро. Добре. След това спомена, че той има право да налага вето. Това нещо конкретно касае ли ни? Естествено, че ни касае. Аз смятам, че това е една от най-важните му функции, защото ако Народното събрание приеме закон, който, например, не е коректно разписан или е в ущърб на определена част от обществото, всъщност президентът е този, който би могъл да го върне за преразглеждане. И освен да бъде преразгледан този закон, за да бъде приет отново, е необходимо за него да се съберат много повече гласове за, отколкото при първото гласуване. Значи, доколкото разбирам, в случая е важно и президента да бъде независим, тъй като ако симпатизира на определена партия, то може да не върне или да връща законите на опозицията, което реално да засегне нас като граждани и да бъде в наш ущърб. Естествено, президентът на страната би следвало да бъде надпартиен, дори Конституцията ограничава неговото право да участва в ръководството на партията. Добре, значи, доколкото разбирам, много е важно президента да има гръбнак и да може да устоява принципите и интересите ни. Така ли? Естествено, да, и не само вътре в страната, но също така и навън, защото пропуснах да спомена една друга негова също много важна функция, да сключва международни договори. Всъщност президентът е този, който ни представя отвън, който представя България пред останалите държави, в международни организации и всъщност той е този, който защитава националния ни интерес в чужбина. Което ни води към следващия ми въпрос относно критериите за президент. Но нека първо да видим видеото и отговорите на хората, които питахме на улицата. Какво мислят те, какви са критериите според тях, на които трябва да издържа президент? А какви са вашите критерии за президент? Нямам критерии, нито един не става. Какви са вашите критерии за президент? Трябва да е представителен. Трябва да е образован, да взима решения, правилни решения и да е представителен най-вече. Какви са вашите критерии за президент? Много така въпрос. Кофти въпрос. Първо трябва да е образован до някаква степен. Да знае поне английски. До каква степен? Поне да има елементарна култура, както се казва. Това ли е критерия за президент на Република България, да има елементарна култура? До сега мисля, че повечето са нямали. Какви са вашите критерии за президент? Със сигурност трябва да е представителен на външен вид, 100%, няма как да не изглежда добре. Какво друго? Не знам, трябва да има висше образование, трябва да е интелигентен, разумен човек, спокоен, уравновесен. Нямам представа. Дипломатичен. Добре, а какви са твоите критерии за президент? Със сигурност трябва да е харизматична личност, обаятелна и да държи на позицията си, т.е. представлява се пак родината. Най-вероятно на първо време трябва да има визия и образование. Какви са вашите критерии за президент? Да е достойна личност и да знае какви са правомощите на президента. След като гледа това нещо, какво може да ни кажеш ти за критериите за президент? Мислиш ли, че да може да дава речи на Нова година е единствения критерий или да бъде отгоре, както спомена една от зрителките ни? Според мен президентът трябва да бъде първо абсолютно надпартиен, безпристрастен,
сигурен в позициите си, отстояващ ценностите си, той трябва да бъде доста образован. Това се подразбира, според мен, и не е нужно да бъде коментирано, но в сегашното положение в страната ни, както и на международната политическа сцена, според мен българският президент трябва да бъде човек с управленски опит. Човек, който е участвал в управлението на страната и знае много добре как се случва това. Защото може да си представим какво ще се случи, ако сега изберем президент, който тепърва започва да се учи да управлява. Това ще бъдат едни 5 години лутане, несигурни позиции, неясни становища, неустойчива и нестабилна политика в различни посоки, което според мен би могло да доведе до доста сериозни кризи. Колкото разбирам, много е важно президента да има гръбнак и да може да устоява принципите и интересите ни. Така ли? Естествено, да, и не само вътре в страната, но също така и навън, защото пропуснах да спомена една друга негова също много важна функция, да сключва международни договори. Всъщност президентът е този, който ни представя отвън, който представя България пред останалите държави, в международни организации и всъщност той е този, който защитава националния ни интерес в чужбина. Така, следващия ми въпрос е: имаш ли очаквания за това, което ще се случи в неделя и какво мислиш, че ще се промени след това? Но преди да отговориш, нека да видим какво отговориха и нашите зрители. Какви са вашите очаквания за изборите в неделя и какво мислите, че ще се случи след това? Нямам очаквания. Аз смятам, че ще има балотаж. Добре, а след като изберем президент? Там нататък вече ще видим те какво ще кажат. Какво тяхното представяне какво ще е? Аз няма как да дам оценка. Според мен няма да има промяна в обществото, в държавата, в законите и така нататък. Какви са очакванията ви за изборите в неделя и какво мислите, че ще се случи след това? Каквото и да стане, няма да се промени станалото до сега, че не коментирам. Какво очаквате да се случи след неделя? Ами, очаквам да има, не знам, да изберат някой, да няма втори. Сигурен съм, че ще изберат някой. Без президент няма да останем, но въпросът ми е, вашите очаквания като изберат някой, какви са? Какво искате от този президент да направи, за да се чувствате ви удовлетворено? Да се подобрят нещата. Да, в България, да се вдигнат пенсиите, минималната заплата и това е общо взето. Да няма толкова бездомни хора и наистина, защото не може и ни само да са по-добри, а пък дори да не са. Имате ли очаквания за изборите в неделя? Какво смятате, че ще се случи тогава и след това какво очаквате да се промени? Ами, надявам се да не стане пълна пародия, пък другото, не знам. В смисъл, това, което е най-притеснително е, че много хора като нас, на нашата възраст, както и вие виждате, аз не съм много запозната, ще стане така да не знаят общо взето за кой точно да гласуват и да гласуват за това, който примерно мама и тати гласуват за него или нещо такова, което може да доведе до много кофти събития и да се избере човек, който реално не е най-точният за позицията. Какво очаквате да се случи на изборите в неделя? Много труден въпрос ми задаваш отново. Така, ама не съм казал, че са лесни въпросите. Казах, че са бързи. Това не е бърз въпрос. Не, наистина нямам никакви очаквания. Имате ли спекулации какво ще се случи в неделя и какви са вашите очаквания след това? Ами, честно казано, то напоследък България изборите са очакване на очакваното. Постоянно се случват някакви неща, които са извън, малко граничат с научната фантастика, надписани бюлетини, гласове и така нататък. Надявам се да се случи най-малкото зло. Добре, ако Митьо Пищова стане президент, каква ще е реакцията ви? Ами, ще се спукам от смях на първо място и след това ще почна да плача най-вероятно. Имате ли някакви очаквания за изборите в неделя и какво смятате, че ще се случи след тях? Надявам се нещо хубаво да се случи. Да, някаква промяна да има радикална. Какво очаквате да се случи в неделя? Имате ли виждане за нещата след това? Ами, нямам очаквания, в смисъл, колкото по-малко очакваш, толкова по-няма си разочарован. Имате ли очаквания за изборите в неделя и какво мислите, че ще се случи след това? Ох, добре, къде попадне? Не знам как се казва, студентски. Много не се. Ами, не знам, със сигурност трябва нещо да се промени, обаче хората според мен са изгубили всякаква надежда за това, че има промяна. 25 години се въртят едни и същи хора в парламента, сменят си само ролите и така.
Добре, а ти имаш очаквания за изборите в неделя? Отдавна нямам очаквания за никакви избори, защото знам, че ако имаш тези избори да променят нещо, нямаш да имам право да гласуваме. Тоест всички избори са шантажирани. Участвал съм в избори и знам колко са опоръчени. Добре, Лили, видя какво мислят хората, видя какви са техните очаквания и липсата на такива. Обясни сега какви са твоите, защо според теб е важно да гласуваме за президент и какво мислиш, че ще се случи на изборите в неделя и след това? Аз очаквам от бъдещия президент на страната да бъде утвърден демократ и родолюбец. Очаквам той да защитава интересите на страната пламенно, да не се поддава на каквито и да било външни влияния, той да бъде воден от интереса на гражданите. Аз очаквам бъдещия президент на страната да представлява морален коректив на всички институции и власти, да бъде една обединяваща и също време балансираща фигура, която да не позволява на страната ни да влиза в сериозни кризи. Аз очаквам от бъдещия президент на страната да бъде доста надпартиен, по никакъв начин да не се влияе от партийната политика, на която и да е сила в страната. Изборът е важен, защото на този етап, както във вътрешно-политически, така и във външно-политически план, ни трябва точно такъв човек. Човек с качества, човек с висок морал и ценности, човек, който ще работи наистина за благото на страната ни. Защо е важно да се гласува в България? Защо е важен вашия глас? Защо е важно да се интересувате от това, което се случва и от функциите на хората, които си избираме? Лили, можеш ли да обобщиш? Първо, аз не мисля, че с този разговор напълно изчерпваме темата, както са президентските избори, така и за информираното решение, която и да е политическа тема. Но горещо се надявам той да помогне на хората в неделя да направят един по-информиран избор. Без значение кой от кандидатите ще изберат, според мен най-важното е той да бъде избран премислено, информирано и отговорно. Кой ще бъде президент на страната, няма как да знаем на този етап, но вярвам, че ако знаем как работят институциите, защо работят така, от кого се управляват, на какво могат да влияят, ние ще взимаме доста по-информирани решения и избора ни ще има много по-голямо значение. Лили, много ти благодаря. Зрители, ако решите въпреки всичко да гласувате за този, който ви харесва най-много, не забравяйте, аз ще се кандидатирам 2021, ще направя тревата по-зелена, жените ви по-красиви и ще има кебабчета за всички. Приятна вечер!